следващият състезател. На който липсва само една световна титла, той е бронзов медалист от световното първенство в най-тежката категория. Абсолютен европейски шампион за миналата и европейски шампион за тази година. Заслужилият майстор на спорта Митко Димитров, Universal София. Той също е готов да грабне световната титла в най-престижната категория над 100 кг.